Билките са в основата на фармацевтичната промишленост. Те са полезни при лечение на много болести и това е безспорен факт, потвърден от много поколения. Особено важно е да се установи кои билкови лекарства могат да бъдат най-полезни и с най-малко странични ефекти. Неправилно е да се мисли, че всичко, което природата ни е дала за облегчение на страданията и за лекуването на болестите, помага при всеки определен случай и никога не може да навреди. Тази заблуда води в много случаи до непредпазливо боравене с билките. Още за лечебните растения, предложението им в съвременната фармацевтика сега ще чуем от доктор Георги Велев от Велеви Фарма. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Добър ден на вас и на вашите зрители. Здравейте. Аз съм убеден, че влизам в една изключително широка тема, за която няма да ни стигне много време. Още да знаят и още да знаят. Да, много се говори по всички телевизии, радиа за билките, за тяхното използване, за продуктите, които се произвеждат от тях. Но преди това искам да кажа, че аз приемам всичко за добра медицина и полезно за здравето, когато има ефекти за това здраве. Така че не отричам нито нетрадиционната, нито традиционната медицина, народната медицина. Да. Пак влизаме в широка тема, тъй като има различни разбирания в това отношение. Знае се, че от народната медицина произлиза традиционната медицина и се развива като такава. Да приемам всички начини, всички методики на лечение и разбира се, че ние можем да кажем, че българите сме облагодетелствани, тъй като живеем в един ареал, който е изключително богат на билки. В България има над 3000 вида растения. Над 500 са изучени доста детайлно за техните ефекти върху здравето на човек. Има много произведени продукти, които имат претенции. Разбира се, че в последно време се приеха такива наредби и закони, които забраняват тези претенции, ако тези продукти не са регистрирани като лекарствени средства, а те са обикновено хранителни добавки. Ще ми се да каже и това, че когато това е една легенда, когато Господ раздава земя, пропуснал българите и за да изправи тази грешка, дарил ги с къчо от рая. Затова и нашия ареал е много богат на флора. Аз знаете ли какво се питам много често? Много са модерни напоследък, най-различни растения, билки и добавки, които обаче не произхождат от България, от къде ли не. С много екзотични имена, с чудотворно действие и си мисля, не трябва ли регионално да се съобразява човек със своята физика? Тоест, такива, да кажем, индонезийски растения, как биха подействали на един българин и обратното? Тук имаме много голямо богатство на билки. Аз казах колко видови растения има. Трябва да се лекуваме със собствените си билки. Ще кажа това и това е продължение на учението на Петър Дънов, на Димитър Димков, на Иван Раев и така нататък. В България има много лечители, народни лечители, които са използвали растенията и то с голям успех, че колко българи имат паметник, да речеме, в Рим. Иван Раев е този, който има паметник, на когото е изграден такъв. Разбира се, че ние, хората, сме адаптирани към ареала, в който живееме, към почвата, въздуха, влагата, температурата, към флората и фауната. И разбира се, и аз поддържам това мнение, разбира се, че ние трябва да правим профилактика, защото това е основното, което трябва да правим. Това е интелигентният подход към здравето. Да правим профилактика на заболяванията. Така че ние трябва да използваме растенията от нашия ареал, към които ние сме привикнали, ние сме се адаптирали столетия, хилядолетия от нашия живот.
И аз се очудвам, че се гърми, крещи се в ефира и се предлагат какви ли не билки от какви ли не страни, от Латинска Америка, от Китай, от Индия. Ами, че те докато стигнат до тука и бъдат преработени, те са загубили голяма част от своите ефекти. Още нещо ще кажа, което трябва зрителите да знаят, че чудеса стават само в приказките. В живия живот чудеса не стават. Да. И това, което се рекламира, че прави едва ли не всичко, че това е панацея за макроорганизма, веднага трябва да бъде подложено под съмнение. За да се стигне един добър ефект, се иска постоянство. Иска се време. Особено когато става дума за билки, ефектът е далече по-мек от синтетичните лекарствени средства, така че е необходимо време и постоянство. Профилактиката споменахте, защото това е най-ключовото нещо, за което постоянно и ние медиите говорим, независимо за какви заболявания става дума. Възможно ли е да се поддържа, да се прави профилактика само с билкови растения или медикаменти? Зависи какви са случаите. Има заболявания, които могат да бъдат профилактирани само с такива средства. Ето, да речем сега вирусните инфекции. Ако човек се грижи старателно за своя имунитет и го поддържа на добро ниво, много малко вероятно е да заболее. Да заболее от грип или някаква друга вирусна инфекция. Много малко вероятно е. Но това наистина е сериозна грижа и това е едно грамотно отношение към собственото здраве. Пазарът обаче е пълен с най-различни продукти на билкова основа и наши, и чужди. Как човек да се ориентира? Как да се доверим на кого да се доверим? Много е трудно да се ориентира човек в тази гора от продукти, наистина. Но там, където има писък, има крещене, значи там има и много лъжа. Да. Ще кажа, много модерни са продуктите, имащи отношение към телесната маса и редукцията на телесната маса. Ето една статистика, която е вада от Световната здравна организация. Решаване на един такъв проблем, редуциране на теглото, отслабване, с такъв продукт може да се постигне от 1 до 3%, при положение, че човек запази стария си начин на живот, на хранене, на движение и така нататък. От 1 до 3 и то в продължение на 6 до 12 месеца. Сметнете, ако теглото е с 10 кг, повече и то трябва да се редуцира, значи резултатът ще бъде за близо година около 300 грама. Още повече, че хората са склонни се и към това. Казах си, аз приемам хап против пълнеене или за редукция, ще си хапна, сега ми е сладко, ще си хапна повечко. Да. Така че ефектът обикновено в този случай е обратен и се пълнее. Да. Не вярвайте, аз се обръщам към зрители, не вярвайте на такава реклама, че с хапчета вие можете да свалите килограмите си. Това става с много движение, с намаляване на храната. В това отношение могат да помогнат диетолозите. Имаме много добра школа. А пък движението е абсолютно задължително. А пък и не на последно място, такива хапчета водят до жестоки увреждания. В медиите многократно е ставало. Имаше и такова, което се спря на българския пазар. Защото интернет е пълен с подобни типове медикаменти, които могат наистина да нанесат сериозни щети. Започва зимата, започват гриповете, настинките, пада имунитета, умора. Кажете нещо, което можем да правим за себе си. Значи профилактиката, както казах, е правилният подход и не аз съм го казал. Великият Пирогов казва, че и най-ефтината профилактика, т.е. и най-скъпата профилактика е по-ефтина от най-ефтиното лечение. Затова ние не трябва да допускаме болестите. Профилактика може да се прави в много направления.
примерно да се ограничават контактите при епидемии. Ето, това е също вид профилактика. Да. Но, тъй като защитника на нашия организъм, това е имунната система. Ние трябва да се погрижим. Тя е двукомпонентна, има клетки, които са защитници на организма, те пък произвеждат така наречените имуноглобулини, които също са защитници. Да ги наречем, това е войската, която защитава макроорганизма. Така че добре е да стимулираме кръвотворния си орган и в тази посока има редица продукти, които биха могли да помогнат. Но аз не бих препоръчал синтетични в този случай, тъй като синтетичните продукти трябва да бъдат оставени за такива случаи, при които не могат да помогнат. Много ви благодаря. Доктор Георги Велев от Велеви Фарма, който ни даде ценни съвети за това как да се лекуваме и профилактика да правим с билки. Благодаря ви и приятен ден.